Здравейте и добре дошли в Белодоре! Грижата за кожата е важна стъпка към изграждането на безупречен външен вид. Щом става дума за несъвършенства, всички от нас имат своите притеснения и страхове. Днес ще ви запозная с няколко продукта, които ще ви гарантират отлична визия. Барбара Штурм Glow Drops – озаряващ серум за лице с екстракт от дива роза, който изравнява тена на кожата, елиминира пигментните петна и има успокояващ ефект. Може да се нанася сутрин преди хидратиращ крем. The Rich Cream на Augustinus Bader е перфектният избор за дълбока хидратация и изглаждане на фините линии. Кремът е с плътна текстура, подходящ за суха кожа, като осигурява еластичност и мекота. Нанася се сутрин и вечер с масажни движения върху лицето и деколтето. Elemis Superfood Matcha Eye Dew подпомага борбата с тъмните кръгове. Охлаждащият гел мигновено увлажнява и изглажда околоочната зона, осигурявайки свеж и отпочинал вид. С лека текстура, бързо попиващ и може да се нанася сутрин или през деня с потупващи движения. А вие как се грижите за кожата си? Заповядайте в Белодоре да споделите с нас и да откриете още козметични продукти.